Аз много се радвам, че Соня успява да съчетае в едно нещо така оглеждането и възпитаването на деца, което е чисто женска работа, заедно с писането, което си е мъжка работа. Сега няма това да се лъжим. Сега ще прочета един разказ, който мисля, че беше публикуван преди около 7-8 години, може би някъде го чето в литературен вестник, ако не се лъжа. Казва се Дъжд. Бяхме тръгнали на разходка през гората, като крайната цел бе в другия край да намерим две села с много смешни имена, които вече не помня. Небето беше мрачно и прихлупено, очевидно предстоеше страхотен дъжд. Окончателното решение да се връщаме вече бе взето, когато се оказахме на върха на някакъв хълм и в подножието му видяхме първото село. Смъкнахме се надолу по хълма, който някак плавно премина в неравна улица. Първото, което видяхме, бяха едни шарени и съвсем празни кофи за буклук, с много буклук, разпръснат около тях. Второто беше една къща, доста западнала, видимо обитавана. Пред нея имаше дърво, а на дървото бяха закачени неща. Кабел с няколко щупени лампички по него, глава на кукла, машинка за рязане на яйца, парцали. Пред вратата спреше черно куче. Когато се приближихме, то се събуди, огледа ни делово, замисли се за момент и отново заспа. Продължихме надолу по безлюдната улица и след малко стигнахме до селския магазин. Той се намираше във висока и тясна стара къща с смешна паметна плоча на стената. Влязохме да видим какво дават и да зададем идиотския въпрос, има ли как да си поръчаме такси, което да ни вземе от селото и да ни прибере преди да е започнал дъждът. В магазина даваха лимонада, червено вино, прах за пране, маслини, вафли, свежест и суджук. Суджука купихме, а после трябваше да чакаме продавачката да намери в големия си стилно омазнен тефтер, номера на Маринчо, който бил таксиджия в Каброво, син на Стринка и прочее. Междувременно една луда и май доста пияна жена, която седеше на масата зад гърба ни и пушеше цигари, ни говореше нещо енергично и убедително, само дето нищо не се разбираше. Номерът на Маринчо беше намерен, ние си го записахме и излязохме да пообиколим, докато започне дъждът. Пред магазинът стоеше мъж с каскет. Той ни изгледа строго и после влезе вътре. Името на мъжът е Борис. Преди 20-тина години в него се влюбва Елена, лудата жена с цигарите и неразбираемия говор. По това време тя е около 30 годишна, красива е, не пие и не е луда. Женен е за Григор, лекарят на селото. Двамата живеят в последната къща при хълма, деца няма. Та Елена се влюбва безнадежно в Борис, шофьор на камион в АПК-то. При това прекрасно знае, че нищо хубаво няма да излезе от тази история, защото тя е интелигентна жена, учила е в Пловдив и е щастливо омъжена за лекар. А Борис е шофьор и живее в фургон. Въпреки всичко, тя се влюбва в него. Когато Борис разбира това, се оказва, че той от много време обича и иска да живеят заедно в голямата къща при хълма. Положението става все по-безисходно. Елена страда, хората в селото започват да говорят, а Борис измисля странни планове, които я плашат. В крайна сметка, в една ужасна дъждовна нощ, тя се обръща към спящия до нея Григор, притиска възглавницата си и притиска възглавницата си върху лицето му. Когато духът му спира, тя дълго плаче. А после отива до фургона, събужда Борис, двамата заедно натоварват тялото в камиона и изчезват в гората. На следващия ден плъзва слух, че Григор изоставил жена си и отишъл да живее при младата си любовница в Габрово. Елена е съвсем сама в къщата, изглежда съсипана. И когато след около месец Борис се премества при нея, всички приемат това за естествено. Следователят, който идва няколко пъти в селото, записва в доклада си, че лицето е напуснало дома си поради причини от личен характер и вероятно се намира в Габрово или друг град. Делото остава отворено и скоро спират да се занимават с него. А когато след още два месеца Елена се прибира по-рано вкъщи и заварва Борис с Тинка, магазинерката, дълго крещи и плаче, а той се връща в фургона. От този момент Елена полудява и започва да пие. Борис и носи храна вкъщи, понякога ходи до там из камиона, а Тинка и дава да пие на Велесия в магазина. Къщата при хълма започва бавно да се руши, ценните в неща в нея постепенно изчезват. Сутрин Елена пие в магазина, а след обед ходи в гората или седи до чешмата на площада и енергично и увлекателно разказва някакви неща. Мотаяхме се безцелно из селото, когато чухме зад нас страхотно трещене. Издаваше го раздрънкан камион ЗИЛ, в който седяха мъжът с каскета и магазинерката. Те спряха до нас да ни съобщат, че през селото минава и рейс.
Спирката била на другия край на улицата, рейса се движил по разписание. Благодарихме им и продължихме да се мотаем. Не срещнахме никого, освен отново мъжа с каскета и магазинерката, които сега стояха в един двор и ни гледаха подозрително иззад оградата. След още едно кръгче, в крайна сметка, решихме, че не ни се чака рейс, нито ни се обажа на Маринчо и тръгнахме обратно. Някой да го спре този трамвай. Без деца. Нито ни се обажда на Маринчо и тръгнахме обратно по същия път. При чешмата на площада седеше лудата и високо пееше. На излизане от селото отново минахме покрай западналата къща, но черното куче го нямаше. А дъжд така и не заваля.